Здравейте, вие сте с емисията на експерименталното телевизионно студио. Аз съм Александър Йосифов. Руско вмешателство в тазгодишните избори по света, такива са притесненията на европейските страни и големи международни компании. Белгия и Чехия се присъединяват към нарастващата вълна от страни, които настояват за санкции срещу руската намеса в предстоящите европейски избори. Представителите на двете държави предупреждават за наличието на проруска дезинформация и мрежа на влияние в някои европейски страни. В същото време технологичният гигант Microsoft обяви, че е засякал руски онлайн кампании в САЩ, които се опитват да повлияят на предстоящите президентски избори в страната. Предстои ново повишаване на цените на петрола, след като САЩ обяви, че ще наложи нови санкции на Венецуела, един от основните износители на петрол. В същото време Великобритания няма да поднови изтеклия днес лиценз на латиноамериканската страна, след като президентът Николас Мадуро не е изпълнил своите ангажименти за изборите в Венецуела, което ще затрудни вноса в Европа още повече. Според специалисти, срокът в цените няма да бъде голям, защото количеството, внасяно от Венецуела, не е голямо. Принц Уилям се завръща към обществените си задължения, като ще участва в публична проява за първи път след диагнозата на Кейт. На 22 март принцесата на Уелс внезапно обяви в видеообращение, че проби взети след коремната операция през януари са установили рак и се подлага на химиотерапия. Тя тече успоредно с лечението на крал Чарлз III, който също бе диагностициран с болестта. След новините, 41-годишният Уилям не взима участие в публични събития, като помага на съпругата си и трите им деца да се справят с изпитанието. На първата си проява в обществото Уилям ще наблюдава работата на благотворителна организация по разпределение на останала в излишък храна от обществени заведения, като след това ще посети младежкия център, за който са предназначени доставките. В тази връзка с дезинформацията до мен са двама много специални гости, които ще ни кажат какво точно следва относно тези теми, които и ние сега ги казахме, вие чухте до мен сте. Бих искал да ви попитам какво е нивото на дезинформация в световен мащаб и как го измерваме? Този въпрос е, може би, въпроса за $1 милион. Как точно да се измери количеството дезинформация, защото самите начини, по които тя се разпространява, са изключително разнообразни. Средствата, с които тя може да се улови, съответно, такива средства притежават различен тип организации. Организации в частния сектор може да имат технологичните средства, правителствата могат да имат ресурсите, академичните институции или неправителствения сектор могат да имат знанията, експертизата, но е нужна сериозна координация между тези различни представители, за да може изключително разнообразната в наши дни дезинформация да бъде обхваната, засечена, измерена и да й се противодейства по някакъв смислен начин. Говорим по-активно за дезинформация в последните 8, може би 10 години, около изборите в САЩ 2016 година и референдума за Брексит. Много нашумят термина фалшиви новини, но той отдавна не успява да опише цялото разнообразие, цялата палитра от дезинформационни техники, които съществуват в наши дни и онлайн, в социалните медии, в традиционните медии и в живи събития в комуникацията между хората. Добре, все по-трудно ли става да контролираме дезинформацията, най-вече в социалните медии, защото там най-вече има дезинформация? Реално може да кажем, че съществува нещо като надпревара, състезание между тези, които разпространяват дезинформация и тези, които се опитват да й противодействат. В което и двете страни усъвършенстват методите си, техниките си, посланията си все повече и повече. Сега, например, всички сме наясно с изключително нашумялата тема за изкуствения интелект. В средите, които се занимават с дезинформация, текат постоянни дискусии дали това ще направи противодействието по-трудно, тъй като разпространителите ще разполагат със средства да генерират текст,
изображения, видео, глас и така нататък с помощта на изкуствен интелект. Или напротив, изкуствен интелект ще може да бъде използван за по-ефективно установяване, проследяване и противодействие на дезинформацията. Добре, следват европейски избори. Както в България, така и в целия Европейски съюз. Как ще се справим с тази дезинформация и ще успеем ли да се справим с нея във връзка с европейските избори? Защото знаем, че по време на избори нивото на дезинформация се покачва значително. По време на избори винаги е имало дезинформация, независимо дали в момента, когато тя е дигитална дезинформация, или преди в миналото, когато тя е била по-скоро лозунги, пропаганда, но тя също е съществувала. Тоест дезинформацията, най-важното нещо, което трябва да знаем за нея, е, че тя не е специфично дигитален ефект. Нали? Тя не е нещо създадено от социалните мрежи, не е нещо създадено от интернет. Тя е съществува много преди това и ще съществува, за съжаление, много и след това. В момента се наблюдава голям ръст на, разбира се, проруска пропаганда, както и вие споменахте в случая с Microsoft, точно, нали, още от вчера. Но също така, разбира се, има пропаганда и от двете страни. И дезинформация, и също така мисинформация, което е много така хубав термин, който също може да се използва, защото дезинформация означава целенасочено да втълпим на някого нещо различно от истината, лъжа. Докато мисинформацията е, например, да не споделим нещо, което се случва с аудиторията или да изпуснем някой детайл. Това ние пак казваме истината, но изпускането на този детайл всъщност прави много голяма разлика в разбирането на информацията, в решенията след това на избирателите в случая. Точно вчера бях на конференция в Лондон, където имаше много интересна лекция относно как в момента се прави предизвестяването на това, кой ще спечели изборите в САЩ. Една компания, човек, който е направил AI софтуер, в момента твърди, че има над 3 милиарда персони, отделни хора, които успял да проследи спрямо тяхното поведение в онлайн средите и да създаде абсолютно реални 3 милиарда човека. Това е, нали, почти половината от населението. И може да предугади с голяма точност какво те ще направят и как те ще действат. И разбира се, това е много точно в Америка и в момента дори и той, с всичката тази информация, с всичкото това, което е създал, казва, ситуацията е 50 на 50. Добре, във връзка с изборите, които наближават в Европа и тези, които са в САЩ, предстоящите, кои страни имат най-голям принос за дезинформация и защо го правят? Какво ще спечелят те? Със сигурност големите сили, в случая Русия и Америка, имат най-голямата печалба от това да пропагандират. В случая ще използвам думата пропаганда вместо дезинформация в случая, защото... защо имат? Първо, защото, например, сферите на влияние в момента стават изключително разединени, докато преди, например, около 10-15 години светът е вървял към, да кажем, горе-долу уединение. Но като в момента виждаме, че всеки ден започва все по-остър конфликт, все по-голямо разединение, не само на геополитическата сцена, не само в медиите, но и на вътрешно социално ниво между нас. Дали аз харесвам червено или синьо, дали се харесваме един и същи футболен отбор, всичките тези неща в момента се радикализират и обществото като цяло става все по-разедено и сегментирано по някакви свои отделни групи. И разбира се, това е от полза на някои институции и по-скоро авторитарни режими, но също така от полза и на демократичните общества, като Америка, Европейския съюз, защото по този начин обществата са по-лесни за контрол и по-лесни също така за управление. Да. Добре, последните 2 години виждаме голямо ниво на дезинформация, дори във връзка с войната в Украйна. Всички ние говорим за проруска дезинформация. Можем ли да кажем, че има дори дезинформация от страна на Европа, от Европейския съюз? Разбира се.
И разбира се, може би не на чак такова високо ниво, защото Русия по принцип е експерт в дезинформацията от дълги години, много преди изобщо да се говори за интернет дори. Европа не може да се сравнява с машината за дезинформация, която има Русия и по-скоро Путин. Но в частност за войната с Украйна чуваме много неща, които са противоречиви от двата лагера и в крайна сметка единствените истински източници, на които можем да разчитаме, са хората, които са там. Аз имам доста колеги и приятели, които са украинци и виждам от първо лице ужаса на войната, всичко, което се случва там, но ако забелязвате напоследък, това не ни се показва на нас много. Дори тук в България, в Европейския съюз, ние не виждаме много от тези сцени. Не само, че не ги виждаме по медиите, но също така не се говори вече за тях. Спря да има дискусия около това. Докато руската пропагандна машина не е спирала. И последен въпрос, понеже времето ни притиска с едно изречение, искам от двама ви да чуя. Каква е светлината за справяне с дезинформация в световен мащаб, независимо дали е руска, европейска, американска, каквато и да е? Защото виждаме и войната между Израел и Иран, войната в Украйна, дезинформация във връзка с Тайван и Китай, например, казвам. С едно изречение, как може да се справим с дезинформацията? Аз, впрочем, по-скоро не бих определил Европейския съюз като разпространител на дезинформация, включително защото няма централизирана подобна политика. Действията, например, службата за външно действие на Европейския съюз са насочени изцяло към противодействие на информационната заплаха. Доколкото пък, например, Украйна разпространява дезинформация и пропаганда единствено в контекста на войната, насочени срещу противника и за увеличаване на мотивацията на морала на собственото население и деморализиране на врага, не е толкова насочена, подобно на руската дезинформация, към трети общества с цел да разедини. В този смисъл бих казал, западните общества, въпреки че те несъмнено имат собствени пропагандни техники и наративи, са много едновременно светлината в тунела, но за сега все още, да кажем, виждаме фактор. Напротив, светлина виждаме. Но истината е, че това, от което авторитарни режими като руския или китайския, впрочем, се възползват, е демократичността и свободата на словото, липсата на цензура в западните общества. Много лесно е за един авторитарен режим да противодейства на дезинформацията. Просто ще блокира всички медии, ще затвори всички, които успее да установи, че разпространяват някакъв наратив, който не му харесва, и ще приключи до там. Ще блокира интернет. Западните общества не могат да правят това. Това е временната слабост, която ние имаме, която в дългосрочен план смятам, че е нашата сила обаче. Добре, с едно изречение. Как да се справим с дезинформацията? Абсолютно съгласен съм с Тодор, затова няма да говоря от към държавни институции, как те трябва да противодействат. По-скоро бих говорил от към общества и отделният индивид какво може да направи, за да предпази себе си и по този начин и обществото от тези влияния. А именно на първо място образование. Страшно много ни трябва медийно образование. Това как да намираме източници на информация, как да разпознаваме дезинформацията, как после да проверяваме коя информация реално пък е вярна, как да търсим стойностни източници. Това е много важно и в момента е много подценявано, не само у нас, но и в всички западни общества, според мен. И също така по-голяма откритост към другия. По-малко предразсъдъци, повече диалог. Защото диалога отваря различни гледни точки и по този начин можем да разберем, че всъщност не сме толкова различни, колкото някой се опитва да ни каже. Благодаря ви много. Много интересен диалог. Това беше всичко от нас. Останете с програмата на нашата телевизия. Може би. Защото искам да си кажа. Ясно така. В момента е Христина Петрова, директор обслужване на клиенти в Кометрик. Наскоро принцеса Кейт бе диагностицирана с рак, което беше шок не само за цялото им семейство, но и за целия свят.
Нека поговорим малко за събитията в семейството. Обработената снимка на Кейт се появи малко преди нейната диагноза. Имат ли връзка двете помежду си? Кралското семейство, първо благодаря за поканата, много се радвам да съм при вас днес. Кралското семейство винаги е било вълнуваща тема за всички, не само в Обединеното кралство, но и за всички хора по света. И общо взето правителството и тяхната агенция по туризъм, Visit Britain, използват много умело всяко едно събитие, така че да популяризират страната като туристическа и не само икономическа дестинация, но личните проблеми и общо взето всички неща, които се случиха около кралското семейство през последните години, определено играят много важна роля в тази насока. Затова има и много спекулации. Монархиите, както знаем, стават все по-непопулярни по света, така че това е също една тема, която доста често се дискутира. И бих казала, че една, може би, най-популярната монархия по света е именно тази на Обединеното кралство и затова и всяка една тема и всяко нещо, което се случва в кралското семейство, предизвиква огромен интерес. Затова и има различни новини, погледнати от различен ъгъл и дори една обработена снимка може да предизвика много силен интерес, както в традиционните, така и в социалните медии. Така че връзките са разнопосочни. Да. Вие споменахте, че тези събития имат влияние. Кои са някои знакови събития, случили се в кралското семейство през годините, които привличат внимание към Великобритания? Както казах, абсолютно всяко едно събитие, свързано и с кралското семейство и като цяло с Обединеното кралство като територия, е важно и всяко едно такова събитие може да доведе до голям човекопоток. Това е и идеята и тези събития се използват много добре, за да може да се повиши интереса към тази дестинация. Ние в Кометрик, работейки с Visit Britain като туристически борд на Обединеното кралство, сме работили върху такива събития и кампании, които се случиха през последните години. Някои от тях са свързани с кралската сватба на принц Хари и Меган Маркъл. След това с кончината на кралица Елизабет, която също, макар с така неприятната част от цялата новина, всъщност привлече страшно много хора към страната. Естествено и последните събития, за които ще чуете и на форума по-късно днес, свързани с коронацията, последващата коронация на принц Чарлз и Камила Паркър и съответно Евровизия, която по стечение на обстоятелствата беше проведена в Ливърпул. Да. Всъщност, като споменахме Меган и Хари, те колко точно голям обект на интереса, има ли някаква вероятност те да се завърнат в Великобритания и да станат евентуални наследници на престола в бъдеще? По-скоро не, но ако трябва да отговоря за интерес, изключително огромен интерес, макар че последващите събития, свързани с болестите в кралското семейство и специално предизвикателствата, пред които са изправени двама от членовете, малко така заглушиха интереса към другата двойка, популярна двойка в кралското семейство. Но е факт, че този раздор беше много сериозен елемент от медийното покритие за страната във всякакъв аспект. Така че, както казах и по-рано, абсолютно всяко нещо е обект на разследване и обсъждане на всякакъв фронт. Последно нещо малко по-интересно относно Кейт и нейната диагноза. Не се случва за първи път да има пробив в системата и да бъдат крадени документи. Дали може в момента да се говори за такова нещо, защото това е голям обект на интерес, здравето на принцесата? Със сигурност не съм в позиция да отговоря на този въпрос. Всичко би било спекулация. Тук може би нещата се крият в факта, че самата монархия не е и много популярна в
на територията на Обединеното кралство. През последните години има така доста сериозни движения в тази насока. Пропаганда с цел монархията е скъпа, чисто в икономически план тя затормозява страната. Съответно, другият лагер казва не, всъщност монархията е тази, която ни държи на повърхността, защото всъщност тя води страшно много хора към нашата територия. Така че подобни неща и подобни новини и така изтекла информация е може би свързана по-скоро с съревнованието на тези два лагера, защото това нещо съществува особено през последните 10 години. Да. Благодаря много за този интересен разговор. И аз Останете благодаря. с нашата програма.